на Алексине, си играем Castle Crush. Тази игра е нова в канала, но лично на мен ме кефи и реших да запиша един клип сега. И тук има някакво честа. За хората, които не знаят, тази игра е напълно безплатна. Може да се стрелят от Google Play. Така е, само да видим какво ще стане голем. Тук е честове, като Clash Royale с честове. Отворим тази. А е също така, ако се точно такива поредици. А ето нова карта. Skeletons War. Тук са точно такива поредици, пресете лайк бутона и се абонирайте за моя канал. Бомба, добра. Още честове има, май по 3 ли бях или по 2. Може би това ли бях, не знам колко отвори вече. Той има втора. Това има нещо интересно. И само да видим те как. Ни. Как е. Добре, аз тоже мисля да гледам. Сиди, близ. И нека да започваме. Кацал 2. Мисля, че сте тук Castle David и на там са вече мастър и такива неща. Не само да се гледа. Нека да започвам първата игра. Извинявайте, че няма звук, ще го пусна сега. Ще играем в 3 дни. Ha ha!
по листа. Съвсем голем. Така, трябва ни бомба. Просто бързо бомба, бомба. Да. Искаме така. Меч. Видиха ни за жалост. Взирам още едно. Тук обаче два мейджа. Тинейджа. Един голем. Не, не трябва. Още на последно за финал. Thank you.
Победих ме. Три ще две купи и ме вика в честна секунда. И надявам се, че ви е харесало, ако така преснете лайк бутона и се абонирате за моя канал. Това бях аз, Алекс, чао чао и до нови срещи.